Здравейте и добра вечер, уважаеми зрители! Започваме второто предаване от печатъци за месец март, което следва да означава, че вече месецът е към средата си. Както се казва, остават не още 1-2 месеца с скъпите битови сметки и после идва пролетта и се хващаме за зелено. Дай Боже всички да я посрещнем живи и здрави, за да се радваме на пролетното слънце и на ниските сметки. Но да не ви занимавам с днешните битовизми, ами да разгръщаме по-скоро пожълтелите вестници. В случая отваряме вестник Шуменска дума, брой 20, от 18 март 1930 година. В него намираме статия с заглавие «Шумен – околийски град». Статията е достатъчно притеснителна, що се отнася до следното – желанието на правителството да премахне града ни от списъка на окръжните градове. И това, според както четем, притеснява нашите съграждани. Притеснение е изразено чрез страниците на вестника и в частност главния му редактор. Статията четем. Новината се носи много обикновенна, подхвърлят си я като закачка, гледат на нея като такава запълваща празното време, определено за почивка. Ежедневната преса я хроникира без всякакви коментари. Съобщиха, че това се съдържало в проекта на Вътрешното министерство за ново административно деление на България, а други, че било дело на Тричковата комисия. За нас е без значение от кого се дава идеята за заличаване на Шумен като окръжен град. Важното е, че тя съществува като дадена от официални места, в който случай от идеята до нейното осъществяване има само една крачка. Ако има власт да даде мнение, че да се реализират икономии в днешния ни бюджет, трябва да се намалят окръзите, между които включва и Шуменския. Все още ще се намери по-горна власт, която да реализира такъв проект. Нито тия, които дават мнение, нито пък ние гражданите на град Шумен, можем да разберем страшните последици както за самия град като населен пункт, така и за нас гражданите от реализирането на такъв проект. Наистина, опасността не е още надвиснала над нас, за да смятаме, че положението е непоправимо, но тъкмо защото е далечна, ние трябва да вземем бързи и решителни мерки, за да я премахнем, защото сега най-лесно може да стане това. Някога Шумен е имал стойност на военна крепост и като такъв той е привличал вниманието на военните власти във всички времена на неговото съществуване. И издигането на града се е дължало именно на тази причина. Наистина, езнавството е било силно. Голям дял от своето разширение то дължи на него, но повече от това Шумен не е представлявал нищо. Център на културата той се наложи и след освобождението като окръжен град. Името окръжен днес крепи Шумен. Нито като индустриален център, нито като занаятчийски, нито пък като военен той има днес стойност. Премахнете днес името окръжен на град Шумен и всичко в него, като подаден знак от някой фокусник, ще заглъхне. Шумен е чиновнически град и благодарение на това той до някъде прогресира. Колко учреждения ще се закрият с отнемане на града качеството на окръжен? Във връзка с това ще се намалят училищата, военните части, окръжния съд ще намалят вероятно до едно отделение и прочее и прочее. Каква е в такъв случай перспективата? Всички тия десетки пътнически автомобили, които всяка сутрин стоварват с стотици пътници, ще спрат. Този живот, който прави впечатление на всеки пътник, минава с влака покрай Шумен, който кипи на шуменската гара от слизащи и качващи се пътници, ще замре. Стотиците младежи, които идват тук да следват, ще изменят своя път, като се записват в окръжния си град Русе, Варна или Търново. И колко много причини могат да се изброят, които ще спънат търговския и културния живот на града, все във връзка с унищожаването на Шумен като окръжен център. Ето как, с една неразумна икономия, може да се хвърли в мизерия цял един град и съвършенно да се унищожи стопански. Идеята само се лансира, но тя може да стане факт свършен, тъй както беше изненада за цялото българско гражданство оставянето на мефтийските съдилища. Нека се прояви по-голям интерес, като се изучи сериозността на въпросния проект и своевременно да се вземат мерки за парализиране удара, който ни се готви. Ама така ли? След всичко прочетено, наистина звучи притеснително да се отнеме на града ни статута на окръжен град и да се понижи в околийски. При все, че в началото на миналия век Шумен е бил петия по големина град в България. А за историята му да не говорим. Да не говорим, че ще стане много дълго. Всеки родолюбив шуменец се знае.
Дълго време нашия град се славеше като 10-тия град в България. Но, за съжаление, при последното преброяване, проведено в края на 2021 година, Шумен вече е на 11-то място. Даже Перник го е изпреварил. Преди повече от 10 години пишещия тези редове беше собственик и управител на несъществуващия вече кафе клуб 10-тия град. Но ето, че в момента даже името не е актуално. Надяваме се градът отново да се върне в първата десетка на най-големите градове в България. А защо да не отидем и по-нагоре? Например, на 9-то място. На интересна новина попаднахме на страниците на вестник Шуменски вести с дата 13 март 1923 година. В нея четем. Неотдавна ние писахме за монашеските похвати на някой си Матео Стаматопулос, който от затвора на Навплион, Гърция, с цел да изнудва съгражданите ни и да изтръгне от тях пари, им праща еднообразни писма, като им обещава половината от златото на един одрински бей, който го бил скрил по нашите места. Напоследък няколко наши съграждани и съгражданки са получили също такива писма от същия затвор, подписани обаче този път от Андрея Дука. Изглежда, писмата се пишат от едно и също лице. Нека гражданството да не се поддава на тия монашески уловки. Не би било зле да се направят постъпки и да се обърне внимание на гръцките власти, та най-после да се хване ухото на този изнудвач. Интересно, много интересно. Значи спама, демек нежеланата поща по интернет, не е възникнала с появата на компютрите и оттам на електронната поща. Всеки, който има електронна поща, много добре знае какво представлява спама. И всеки, сигурен съм, е получавал имейл от нигерийски принц, който твърди в електронното писмо, че държавен служител иска да сподели процент от милиони долари, които се трансферират незаконно от Нигерия. За целта трябва само да си дадете номера на банковата сметка, а пък от време на време и някоя немалка сума в брой. В други случаи авторът на писмото твърди, че получателят е бил посочен като бенефициент по завещанието на нигерийския принц. След това от него или от нея се иска лична информация, за да бъдат изпратени парите. Ние се поразровихме за малко повече информация и научихме, че през 1989 година бизнесмени във Великобритания получили по телекс информация, че срещу известна сума товарът на танкер с нигерийски суров петрол може да бъде придобит на много изгодни цени. Това пишат разследващите колеги от New York Times през 2014 година. Според нас подобни схеми често биват подминавани като смешни, затова и ги отбелязваме като куриозни публикации. Но хората губят милиони долари, измамени по този нелеп начин всяка година. И да завършим днешното предаване с две леко пикантни новини, които намираме на страниците на вестник Шуменска дума, който четохме в началото на днешните отпечатъци. По тротуарите на улица Славянска, опрени на стълбовете, кинотеатрите са разпръснали своите табла, изпълнени с фотографии от филмите, които прожектират. Фотографиите съдържат най-пикантни сцени от филма и онова, което е забранено на учащи и малолетни да го наблюдават от самия филм, дава им се възможност да му се възхищават от фотосите. Това е порнография и административната власт, която има назначение да бди за обществения морал, трябва да забрани тази реклама. В града ни има частни домове с леки жени, които алармират обществото със своето поведение, независимо от това, че стават причина за разтурване на семейства. Няма ли власт? Няма ли кой да ги интернира? Избрахме тези две новини за вас, за да ви покажем, че разгулният начин на живот не е дело само на днешното поколение. Имало го е и през миналия век. А ако трябва да сме точни до край, имало го е от как свят светува, нали? Ето, че неусетно и днешното предаване завърши, уважаеми зрители. А ние ще ви очакваме с още любопитни и куриозни новини от местната преса и следващия понеделник. До скоро и успешна седмица!